Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Скоробагът и играем School of Dragons, първи епизод. И започнахме от начало. Талката халчуп. Какво правиш, халцук? Гледай, че халцука. Халцук. Клик. What? О, яко. Беззъб. Има. Това е беззъб, хора, ако не се гледа. Ако се чуете, кой беше черния дракон, това е беззъб. Аз съм гледал как да издресираш дракон 2.1 на 3D и знам какво трябва да правя горе-долу. Те много помагат за тази игра. Юху! И хора, искам да кажа нещо. Тази ще правя поредица на тази игра, ще има giveaway, стримчета и така. Тя е доста интересна. От когато започнах клипове и са, се чудя още какъв дракон да се избера. Първо ще видим какви предлагат там, където са яйцата или той нещо. Айде! Къде е? Пещера. Вот. Добре. Някакви си. Храчка! Дракони! Тук. Двуглавка. За мен е двуглавка. Аз не искам да взема двуглавка. Искам да взема някакъв друг. Значи аз горе-долу ги знам кой е. Това е смъртоносен змей. Това е двуглавка. Това е чудовищен кошмар. Това е шептеща смърт, но те се вкупуват. Но не знам ли мога да се взема. Не. Това е гронка. Ето това е ужило, което пак се купува. А това е на бащата на халцук. И чуя с къв да взема. Мисля да взема двуглавка. Да, двуглавка. Не. Тук ще има много мислене, хора. Зато и доста ще се забавя тук. Ами къв да взем? Громко върдо не заслужава. Двуглавка или чудовищен кошмар. Не съм имал двуглавка. Иначе на синглплеер съм имал чудовищен кошмар, смъртоносен змей и гронкъл. Да видим. Ето ги яйцата. На двуглавката ни. И да, ако се чуете, аз харесвам да ставам. Ако се чуете колко часа ставам, много харесвам да ставам някъде към 6, някъде там.
Вау! Ето го трябваше дракон, само зелен. Ами защото зеленото ми е любимия цвят. Драконче, идвай. Аз стрелям тази стрелка. Хуцук! Какво правиш, бе? Мой човек. Не знам къде трябва. Драконската книга. Висоте с неща. Ай, бъй, негри! Гледайте, приличам леко лайно. Да. Enter Flying Club. Мисля, като видим този Flying Club, да се... да... Уау! Супер! На вкус! Айде, идвай, дракон. Двуглавка. Той? Ето. Три, две, една. Го! Варни сайт, глупав дракон. Този дракон не може да лети, хубаво да го взех. В главката па не може. Няма сладолет!